Добро утро, 8:30 и започвам да се оправям. Дъщеря ми има тържество, отписано на детската градина. Ако чакате до края на клипа, ще ви покажа абсолютно целият процес, както и какво се е случвало днес. Много интересен ден, много вълнуващ. Може да гледате и да ме последвате, ако ви харесват тези видеа и да ме насърчавате какво точно искате да ви качвам. Отдолу съм сложила карем, отгоре ще си сложа слънцезащита. Естествено, въпреки че е много мрачно, обаче задължителна слънцезащита. Трябва да съм по-бърза, защото не съм си избрала и с какво ще съм всъщност. Даже не си купих и насяна нищо не купих. Ползвам люмен, не знаете, нали? Така сложих си малко коректор тук отгоре и тук отдолу, ето, от този използвам ерейзъра на L'Oreal. Знаете ли какво е? Да трябва да се гримирате, да не сте си избрали изобщо как точно ще се случат тези неща. Какво ще си слагате? Аз не знам всъщност с какво ще съм облечена първо. Пък камо ли, сега ще правя нещо, което нямам идея какво правя. Просто се кажа, че има някакъв грим. Има една. Искам да ви кажа нещо много важно. Другата седмица на 3 юни в Сандански ще се проведе едно мероприятие, което е свързано с социалния маркетинг. Моята приятелка Ева и Тони от Монифе организират. То е изцяло, ако правилно съм разбрала, е бизнес настроено за социалните мрежи, как хората от бизнеса да си развиват социалните мрежи. Пък аз съм много се интересувам това, както знаете, и уча в момента маркетинг. Другата седмица имам изпити, не ме питайте колко имам да уча, как ще се справя, какво ще се случи, нямам никаква идея. Имам курсов проект, който изобщо не съм погледнала все още, но ще разчитаме на дългогодишния ми опит, че все пак съм била в университет и съм минала изключително много курсови проекти, които съм правила за по 2-3 дни. Да се надявам и там да ми се получи, ако не ми се получи, живи и здрави. Не съм професионалист, нямам претенциите, показвала съм ви спиралите. Ето тези двете. Тази вече ми е към края, тази не знам дали ще я намеря. От 100 години са, това са ми подаръци. Ще видите едната и другата са си без грим. То вижте сега тук, малко се вижда, тук и тук. Са си без. После ще сложа още една. И задължително с извиване. Иначе положението добре съм. С контур. Това е нещото, което никога не правя както трябва. Винаги се омазвам. Едното го дигам по-нагоре, другото го слагам по-надолу, но ще го преглътнем цялото това нещо. Дано сега да не се омажа. Сега ще съм по-внимателна. Имам две четки, като тая повече ми харесва, въпреки че може би за контур трябва да е една идея по-тумбеста. Уж хода по скулата. Вижте как нагоре ми дига. Не мога да се разбера. Горе-долу. Така повече бива, не? Тук, и аз не знам. Слагам някъде, ама се тая. И съм готова. Не съм готова. Имам червило. Преславам. Взех си лънче, помежду другото, е много спочливо червило. Понеже аз нямам моливи, защото, както ви казах, съм много начинаеща, гримиращ се човек. Нямам моливи и поради този факт някакси си очертавам с червилато. Ето това нещо. Ще го отдевеля още. Оставам се за сега с това червило. Тук съм слезнала страна. Защото ако духа, както духаше вчера, гланцът ще ми се залепи. Сега загрявам си пресата и понеже вече имам бритон от вчера. И сега трябва да го направя на път. Значи едното застана на едната страна, другото застана на другата страна. Но като цяло има някакъв обем. Ще го преглътнем, нали? Добре. Това е много тежко да си жена. Докато се оправи в положението е критично. Да слея, където се отделила от моите. Аз мисля, че крайната визия ми се получи. Това ми е крайният резултат. Сега ще се обличам. За първа година, когато бях на детска градина, уж вече бях голяма, но мъчно ми стана. За мама обещах и плач да няма, но моите сълзички